170 евро за една количка. Леле, как живеете, бе, хора? Как живеете? 2, 4, 5, 6 сладоледа, но и 6 пакета червен пипер по 200 грама, 6 пакета чубеца по 100 грама. Така, продължаваме. Една кутия вафли на бати котци, един чипс тука, бейколс, имаме около 8 парчета, 4 круасана Seven Days, 2, 4, 5, 10, 11 суджука на Стефанов имаме. После имаме Наполеони около 6-7. С котци имаме 1 кило. Тук с Миндос имаме 2 пакета. Тук имаме Кимион, мисля, че бяха 4 пакета. Трапезна чубрица. Така, една кутия вафли с коко. Имаме някакви щуроти, дето не знам какви са. После имаме ригане на пакетче. После имаме трапезна чубрица. 2, 4, 5, 6 праскови. Кашкавал имаме един брой. Още един червен пипер. Така, имаме още един кашкавал. Имаме още един кашкавал. Ето го. И ароматизатор. Имаме два ароматизатора. Ето ги. Общо взето за толкова пари. Да. И сникерче. Двечки. И тук имаме още два кашкавала. Ето го. Още един. И още един. Тъй. И един лимон имаме. И 4 кайци. Да проверим дали всичко. Да, това е всичко. За тези, които не вярват, ето е и цялата. Сега веднага валя касовата бележка. Ето я. Я да видим. 172 евро. Така. Сега кажете ми за тези първа Великобритания. Знаете ли колко колички ще напълня аз? Поне 2 такива колички ще напълня, която видяхте на входа на магазина. Пишете сега долу в коментарите, хора. Как живеете, бе, хора? Как живеете?